Всяка война има своите причини, своите последици, своите герои и славни пълководци. Времето минава, спомена за някои събития избледнява, за други се запазва трайно в съзнанието на човечеството. Такава е руско-турската война от 1877-78 година, квалифицирана в световната история като най-честната, най-справедливата война, а в българската история останала с името освободителна. В хода на тези събития Плевен стана гордивия възел, пример как една битка може да реши хода и изхода на войната. До началото на руско-турската война 1877-78 година Плевен е град с 17 000 население, от което около 10 000 българи, 7 000 турци, по-малко черкези, евреи, татари и други националности. Център е на богата земеделска и скотовъдна област. Руският кореспондент Немирович Данченко пише: Плевен е много красив отдалече. Бели къщи, високи бели джамии, ярко блестящи на слънцето минарета. Улиците са широки и наслани с камък, макар и залети скал. Постройките с европейска архитектура, има много пазари, да не говорим, че във всеки дом има дюкян. Главната улица е дълга 3 версти. През нощта на 30 август, разтревожен от пробива, Осман паша изтегля войски от други участъци за организиране на контратака. Успява да осигури 15 000 души и провежда 5 последователни штурма, за да се върне двете укрепления. Скобелевци отбиват геройски турските атаки и се задържат 30 часа на позициите си. Осман паша добре разбира критичността на положението и иска разрешение от върховното командване да напусне града. Командването му отказва. За тази атака по-късно Талят Бей ще напише в спомените си: тази атака на руските войски бе така стремително водена и така подейства на нашите войски, че ги принуди да се обърнат в безпорядъчно бягство. Осман паша даде следната заповед: идете при отстъпващите части и им кажете да се върнат и заемат своите предишни позиции. Ако не желаят, да бъдат разстреляни. Тъй като в противен случай аз ще заповядам на артилерията да открие по тях огън, когато неприятелят ще ги бие от другата страна. В същото време Осман паша изпраща в помощ на отстъпващите силно подкрепление. Около 11 часа, под натиска на числено превъзхождащия ги противник, руските войски отстъпват. Източната турска армия търпи поражение при река Черни лом, град Бяла, Кацелово и Абланово. На шипка 5500 бойци, руси и български опълченци, успяват да спрат Сюлейман паша с 35 000 армия. На 19 август Осман паша прави опит да мине в настъпление в участъка между Пелишат и Сгалево. Няколко пъти редутът минава от едни ръце в други до момента, в който турската армия е разбита и се връща обратно в укрепените си лагери край Плевен. 1350 убити и ранени руски войници плащат цената на тази малка победа.
Мощно, възторжено, нестихващо ура от гърлата на 120 000 руски и румънски войни огласе долината на река Вит. Веста за победата обикаля цяла Европа. Плевенското гражданство ликува. На следващия ден, 29 ноември, руските войски са посрещнати с радостни възгласи и цветя от оцелелите граждани на Плевен. Още по-голяма е радостта на плевенчани, когато в града влиза лично руския император Александър II. Плевенски и руски полкови свещеници отслужват благодарствен молебен в църква Свети Николай, а след обид на възвишенията край града, на мястото на бившия щаб на Осман Паша, е отслужена грандиозна панахида на загиналите за града руски и румънски войни. Императорът и цялото главно командване са посрещнати в дома на семейство Вацови, където от името на плевенското гражданство му е поднесен благодарствен адрес. В този дом на императора Александър II е представен плененият Осман Паша. По висше благоволение на императора, на турския командир е върната златната сабя. Личен подарък от султан Абдулхамид II.